Здравейте! От екипа на VMSNet ще ви представя телефона C900. Една от най-добрите и най-новите реплики на iPhone 3GS с оригинални части от iPhone. С Java, GPS, EMAP функция, поддържащ екстернал външен GPS. GPS устройството не е включено в комплекта. Инсталирани са Office Mobile, Internet Explorer, Google Maps, MSN и други. Комплектът съдържа инсталационен диск, USB кабел, писалка, слушалки, две много мощни батерии, зарядно за ел мрежа, както и опътване. Телефонът е чисто нов. Не е кодиран, работи с всички оператори навсякъде по света. Поставяме картата, ето така. Батерията. Включваме телефона. Благодарение на впечатляващия му дизайн, вие може да бъдете по-уникални и модерни от всякога. С този телефон с вграден FM радиоприемник никога няма да пропуснете любимото си предаване. За целта е нужно да сложим слушалките, които изпълняват ролята на антена. Поставят се ето тук. Винаги и по всяко време може да слушате любимата си музика от музикалния плеер или да гледате филм или музикален клип. За да не пропуснете важен момент или събитие, може да използвате камерата на телефона, която се намира на гърба. Лесно и удобно можем да пишем SMS-и. За целта ще използваме писалката. Да се обадим на приятел. Също може да използваме или писалка.
TouchFlow е най-новата иновационна функция за управление с докосване на тъчскрин мобилни телефони, смяна съвършенствания софтуер управление в 5 посоки. Възможно най-голямо улеснение при работа с телефона. Телефонът се инсталира на Windows Mobile Professional 6.1, последната най-стабилна версия. Инсталирани са Office Mobile, Internet Explorer, Google Maps, MSN и други. Да отворим един екселски файл. Един Word документ. PowerPoint. И за да намерим бежична мрежа, ще потърсим. Свързахме се, готово. Чрез Google Maps можем да разгледаме целия свят, да отидем където пожелаем. Можем да увеличим. Позиционира нашето местоположение. Чрез браузъра на телефона можем да проверим нашата електронна поща. Инсталираният iPhone интерфейс не е особено стабилен и за предпочитане телефона да се използва под Windows. Инсталирането на нелицензиран софтуер, както и изтриването на операционни, апликационни, дата и други операционни програмни файлове, както и вмешателството в директорията на операционната система може да доведе до блокирането и отпадането на гаранцията. Ако искате и вие да притежавате този невероятен телефон, посетете нашия сайт www.vemis.net, където ще откриете разнообразие от най-новите модели телефони, плеери и аксесуари. Фирма VemisNet е директен вносител на електроника от Китай за България. Нашите продукти са с гарантирано качество, бързина на доставката и перфектно обслужване от екипа на VemisNet. Елате в света на мобилната техника с VemisNet.